пуснах. Браво. Аре, обяснявай се за YouTube. Обяснявай се. Да. Тук сме на хранилката с Ники Вокс. Цепим прасета Елени, общо взето код Доди. Айде, аз ли трябва да уча? Айде де. Тия прасета няма ли да идват? Еми, идват. Идват, ама Нека да бавно. гледам. Айде бе, Ти айде, тама бързаш, съм те бързаш, фанал на бързаш. мушката. Аз ще стрелям по това черното. Не, много бързаш, спокойно. Няма да стрелям сега веднага. Остави ги да приближат. Ти ще стреляш по това светлото, аз ще стрелям по другото. Да бе, аз по бялото ще стрелям. Спокойно. Чакам. Само секунда. Много мразя така се получава. И айди малко нататък, бе. Къде Да се нататък? сместим с двамата. Да мръдна леко вляво. Така. Айде, нашите ние сме. Айде, нашите ние сме, ама трябва да стрелнем едновременно. Да, ама чакай, бързаш. Нека доближат. Аз ще кажа кога. Светлото не ще да мръдна, като го гледам. Ще мръдни. Е, сега като го разчеластри ще мръдни бързи. Айди бе, мръдай бе. Я дай Сърната свирка. тук долу до кулата, брат. Сърната. Я дай свирка. Давам. Светна ми. Съвсем леко ми светна. Не бързай. Не бързам. Бялото що не ще да мърда, бе, да му се не види. Тръгна. О, сега ще завали дъжд. Мамка му. Няма. Спокойно. Още малко трябва да се приближат само. Нали така? Да. Още малко. Айде, приближавай точно така. Точно така. Айде, давай. Точно така. Аре, бялото идва и ти. Ко си там назад? На опашката. Ти мълчи, че да разстреляме и тебе и сега. Айде, бе. Това бялото, що не ще да мърда, бе, да му се не види? Откъде да го знам, бе, брат? Дай пак със свирка. Тръгна. Тръгна ли? Добре. Защото това ми е близо вече. Да, Ама не ми е светнало още. Не ми е Ще светнало. светне, тя ще хубаво, о, майко, 165 кг, брат, бялото прасе. Това черното колко е? Чакай да го видя. Сега ще кажа. Аре, и той е 165. Мамо. Аре, бялото няма ли да... Че ще стървим. Имам го на мушка бялото, ако си готов да стреляме. Аз съм готов. Добре, 3, 2, 1... Старт! Аз моето го свалих. И аз го свалих моето. Майко, къде стрелнах до него? Айде! Пътим пътеката! Падай долу, бе! 3 прасета, мамо! Падна! 3 прасета, леле. Какъв улов само. Майко мила. Леле. Чак, че не мога да чичам. Събирай прасето. Черното прасе е тука. Да, аз ще си го таком. Събери си го. Мамо, от 45 метра и половина съм го оцелял. И аз от толкова. Хитс, боди, скъл и сърце. Айде, отиди. Не знам дали ми даде нещо обаче.
Ясно съм. Ще Все видим още. накрая. Чакай да се снимаме поне с третото заедно. Идвам. Че колко път ние изхъбихме за него. Викаш, поне нас никой се ударим. Да. Чакай. Идвам. Чакам. Изкарвам пушката. Така, добре ли? Готов ли си? Да, добре ли? Добре си, топ. Мале. Първо ти си го целил, после аз от 140 метра, брат. Майко, разпитали сме му червата. Тая пушка е страшна работа. Само, че няма да вземем нищо, брат. Що? Не знам, брат. Не дава нищо това прасе. Ага. Вади пушката. Чакай. Не си ли направил снимка? Не съм, до сега го гледах. Така. А. Нас очите, прасете, нас очи. Така. Готово. Отиди за мина. Отиде за мина, чакай сега. И нас дана няма сега вече. Тук разгърмяхме ситуацията. Чай, че всичко ми пресветна. Сега още малко ще пресетим.